Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте със здравно предаване Медика, аз съм Гергана Атанасова. Живеем в епохата на епидемиите и трябва да се съобразяваме с това. Вероятността от заразяване с хепатит Б е 100 пъти по-висока от възможността да се заразите от СПИН. Ситуацията с заболяванията от вирусните хепатити Б и С е толкова сериозна, че се нуждае от специален разговор. Затова съм поканила в студиото доктор Халачева, специалист по детски и инфекциозни болести, на което казвам здравейте и добре сте дошла в студиото на Медик. Здравейте, благодаря за поканата. Ние вече имахме с вас едно прекрасно предаване. Нашите зрители дотолкова са ви харесали, че пак пожелаха да ни гостувате в студиото. Темата, за която ще говорим, вирусни хепатити, е изключително сериозна. Хепатит има сред нас, определено. Хората така до някъде знаят за хепатита, чували са за Б и С. Но има много неща, за които има още да се говори, да се доуточни и да им се обясни, за да можем да се предпазим. Или вече, ако, не дай си Боже, или страдаме от това заболяване, как да процедираме с него. За да сме така здрави, доколкото може да се каже. Да започнем с това, така една анатомия, какво представлява черния дроб, какво представлява хепатитът? Черният дроб е важен орган за човешкото тяло. Най-големия по обем, най-големия по тегло, може би с най-много функции. Предимство на черния дроб е неговата голяма възстановителна способност. За да отпаднат неговите многобройни функции, трябва голяма част от структурата му да бъде увредена необратимо. Искам да запозная вашите зрители с някои от тези функции, за да знаят колко важен орган е и ако това така може да ги убеди да се предпазват от факторите по-нататъка, които биха могли да го увредят този орган. На първо място черният дроб е храносмилателен орган. В него се синтезира така наречената жлъчка, която освен че се синтезира, тя се съхранява там и когато човек консумира помазна храна, тази жлъчка се изсипва в дванадесетопръстника и участва в храносмилането. Тоест черният дроб е един храносмилателен орган, което много хора не отдават значение на тази функция. Да внимаваме с какво се храним. И определено на черния дроб не му харесва. По-скоро не. Така, нямам предвид точно това. Вкусните мазнични храни. Не, просто като функция, когато има дискомфорт в храносмилането, да не забравяте тази функция на черния дроб, която далече не е най-важната. Така. Далече не е най-важната, разбира се. Друга функция, черния дроб е един резервуар на кръв. Там се съхранява определен обем кръв, която по време на физическо натоварване или в по-неблагоприятни ситуации, когато организма има загуба на кръв, тази кръв се включва в циркулацията и така черният дроб се явява един регулиращ циркулацията на кръвта орган. Значи това е също функция, която хората обикновено така ни отдават значение, лекарите знаят, но предаването все пак е за пациентите. Интересно ще бъде, да, на нашите зрители. Друго, в структурата на черния дроб, освен тези специфични чернодробни клетки, които са вече тясно специализирани в своята функция, там има и една така наречена ретикулохистиоцитарна система, която е имунен орган. Там се синтезират имунни клетки. Т.е. черния дроб е и имунен орган. В него се синтезират много белтъци, включително и кръвосъсирващите фактори. Т.е. черният дроб участва в регулацията на кръвосъсирването. Друга много важна функция на черния дроб, бих казала така една от най-важните, това е неговата детоксираща функция. Кръвта от цялата коремна кухина през така наречената вена порти се излива в черния дроб. И черният дроб преработва тази кръв с неутрализиране на всички токсични, междинни и крайни продукти, които са доставени с тази кръв и по този начин тези токсини спират там. Така, всички болести на черния дроб тази функция е засегната.
Черният дроб не е ендокринен орган, но в черния дроб се разрушават абсолютно всички хормони, които се синтезират във всички желези на човешкото тяло. В такъв случай той може да не е ендокринен орган, но участва в регулацията на цялата хормонална система. Да. Тоест, когато боледува черния дроб, всяка система, всеки орган ендокринен, нарушава своята функция поради нарушаване на тази обратна връзка, която има между хормоните за всяка ендокринна железа. Тоест, той индиректно се явява и един ендокринен орган. Нека да ги кажем кои са ендокринните органи. Съответно, когато имаме такова нарушение в черния дроб, например, да знаем какво ще страда. Да. Когато, най-често, когато боледува черния дроб, има нарушаване в менструалния цикъл. Той може да избърза, може да закъсне, може дълго време след един хепатит. Но това може би към осложненията после на хепатита да го уточним. Когато има някакъв дисбаланс на щитовидна железа и черния дроб боледува, там този дисбаланс се засилва многократно. Изключително зле повлияват болестите на черния дроб на диабета. Един диабетик винаги хепатита протича по-затегнато, но мисля, че това така малко ще го сложим по-нататък вече, когато говорим клиниката, защото иначе ако започнем да говорим на широко за функциите на черния дроб, ние можем да изпълним цялото предаване. Само черния дроб има така над 500 функции. Да. Тоест, предаването няма да ни стигне. Ще направим още едно. Във всички случаи обаче, във всички случаи, когато боледува черния дроб, това се отразява на всички органи. Това можем да го изброим. Тежко заболяване на черния дроб, задължително увреждане функцията на бъбрека. Описано е като хепаторенален синдром. Болестите на бъбрека имат обратна връзка върху функциите на черния дроб. С кръвосъсирването казахме, там връзката е много пряка. Да. С ендокринната система също е споменахме. С обмяната на белтъка, там връзката е много пряка, защото черния дроб е мястото, където се синтезират много белтъци. За мозъка той най-бързо се уврежда, когато отпаднат функциите на черния дроб под формата на така наречената чернодробна енцефалопатия. Много чувствителен орган на всички токсини, които при отпаднала чернодробна функция се изсипват в циркулацията. За периферна кръвна система също много често дори хепатит при тези хронични форми се диагностицира по повод на отклонение в кръвната картина. Електролитната обмяна също. Просто няма функция в човешкото тяло, която по пряко или индиректен път да не се уврежда при болестите на черния дроб. Да. Да поговорим малко с какво може също така да нарушим функцията на черния дроб. С приемът на определени храни, медикаменти, с алкохол. Може ли да се навреди на неговата функция? Говорим, нали, прекомерни количества или неправилна храна, която също е употребяваме. Много са факторите, които могат да увредят черния дроб. Много са вирусите, дори извън тези така наречени хепатотропни вируси, нали? Защото реално нашата тема така е за хепатотропните вируси, но не са само тези 5 доказани вируса, които имат афинитет към черния дроб, към увреждането на черния дроб. Или това са А, Б, С, Д, Е вируса. Има много други вирусни заболявания, които биха могли да засегнат черния дроб, без да са в тази група. Това са Епщайн-Бар вируса, цитомегал вируса, тежка рубиола може да протече с увреждане на черния дроб, тежка варицела, морбили, грип, един по-тежък гръб, банален гръб също може да протече с така наречените реактивни хепатити. Много бактериални инфекции засягат черния дроб. Тежки пневмонии, сепсис, лептоспирози, луес, скарлатина, една по-тежка скарлатина също би могла да протече с засягане на черния дроб. Алкохола. Хронична употреба или инцидентна употреба на некачествен алкохол. Гъби.
Тези, които са габари, трябва много да внимават, особено така има гъби, които съедат само веднъж. Само веднъж съедат, да, фатално могат да увредят черводробната функция. Много медикаменти биха могли, особено когато се комбинират с един вирус, който е хепатотропен. Например, парацетамол е тук. Защото аз това е по-нататък, когато говорим за клиника, ще го спомена. Нали, да се внимава, когато човек е контактен на хепатит и неговия хепатит започне с фибрилитет, парацетамола не е медикамент антиепилептичен. Просто там трябва да се избягва употребата на парацетамол. Специално при тези ситуации. Други фактори, много заболявания, които касаят органи съседни на черния дроб, могат да протичат със засягане на функцията. Болести на панкреаса, болести на стомаха и двенадесетопръстника, жлъчнокаменната болест, нали, много често дебютира с промени, които така са диференциално диагностичен проблем. Сърдечна недостатъчност би могла да увреди черния дроб. Изборихме ги доста, хората вече са на притеснени. Какво представлява хепатитът и често заболяване ли? Да започнем. Хепатита в широкия смисъл на думата, това е всяко възпаление на черния дроб. Острия вирусен хепатит, това е възпаление на черния дроб, което се причинява от тези, които вече ги споменахме, хепатотропни вируси, които имат афинитет, тропизъм към черния дроб. Това са А, Б, С, Д и Е вируса, като абсолютно доказани с тяхната хепатотропност. Така че в групата на острия вирусен хепатит включваме тези вируси. Останалите вируси, те са в една подгрупа на реактивните хепатити, на токсичните хепатити, въпреки че също се наричат хепатити заради възпалението на тази тъкан. Да, направо отговорихме на въпроса какви видове вирусни хепатити има. Да, в тесния смисъл на думата, нали, ние ги упоменахме и другите вируси, вероятно така съм пропуснала някой, но не е съзнателно. Кой е най-често срещания така? За частотата, сега хепатита, вие започнахте предаването с това, че го има, с това, че е често и това е така. Най-честия хепатит е А-хепатита. Сега, всеки от тези вируси има различна частота в различните географски ширини. Има различен така възрастов, предпочитан възрастов период. Така че не можем общо да кажем за всичките хепатити къде е най-чест и коя е най-честата възраст. Трябва да ги изброим един по един, за да може да добие така зрителя ви представа кой хепатит за България, колко често е представен и по-нататък ще поговорим и за това как може да се предпази. Как може да се заразим? Да. За хепатита Световна здравна организация е разделила света на няколко зони. Зона с висока заболеваемост, където частотата на преболедувалите от хепатит е над 700 на 100 000 население. Зона с ниска заболеваемост, където частотата на преболедувалите е до 70 на 100 000 население. И междинна зона. Тази зона, където е висока частотата, това са тропически страни. С ниска заболеваемост е Западна Европа, Америка. България за хепатита е в междинната зона, но все пак трябва да кажем, че основните случаи на хепатит за Европа са България, Румъния и Полша. Тоест има много да се работи в тази насока. За Б хепатита там разпределението на териториите в света е въз основа на така наречените носители на вируса на хепатит Б. И там разделянето на териториите е въз основа на това носителство. За ниска заболеваемост се счита носителство от 0,5 до
1%. Да, това са Америка и Европа. Почти никакъв. Да. Висока заболеваемост е над 10%. И средната зона, където е между тези проценти, където отново е България. България сме в средната. Ако трябва така да говорим с цифри за света, хроничните носители на вируса на Б хепатита са 470 милиона. За България носителите са 350 хиляди. Да, междинно се водим. Да, но искам тук да кажа, че значително намаля заболеваемостта от Б хепатит сред контингента, който е вакциниран. 1992 година, когато имунизацията за Б хепатит се включи в задължителния имунизационен календар, това рязко намали заболеваемостта от кърмачески хепатит, който е най-тежък, с най-висок процент хронифициране. Кърмаческия Б хепатит хронифицира до 90%. Това е страшно заболяване за кърмаците. И след 1992 година контингента, който е вакциниран, рязко пада заболеваемостта, което доказва ефективността на вакцината. Тогава е била задължителна, в момента е по желание. Не. Б-хепатитната вакцина е задължителна. След 1992 година тя е включена в задължителния имунизационен календар. Да. Като има няколко вакцини. Има моновакцина, която е Ежерикс. Има многокомпонентна вакцина, където е включен Б-хепатита с Хаврикс и Инфанрикс. Така че тя е включена като задължителен елемент в имунизационния календар. А препоръчителна е вакцината за А-хепатита, но после за нея ще говорим. Да, ще говорим и за комбинираните варианти. Да, и комбинирани. И има, като продължителност, колко време сме предпазени всъщност, защото тя не е един път да направим тази вакцина и вече сме до края. Можем тук да го кажем. Ами давайте да сега да го кажем направо. Да не го забравим. Да се вакцинираме, да. Да не го забравим, защото това е всъщност едно от най-важните неща. Ми се струва така, което цели предаването. Значи, за профилактиката. Да, за Б хепатитната вакцина, той след петата година малко титъра пада. Но независимо от това, остава един анамнестичен титър, който предпазва доживотно имунизирания човек от заболяване от Б хепатит. И после, когато говорим за начина на заразяване, вие ще видите, че почти е невъзможно да се опазим, колкото и старание да полагаме от заразяване от Б хепатит. Въпреки, че са ни правени от кърмаческа възраста. За тези, които не са имунизирани. Тези, които са имунизирани, те са имунни до края на живота си. И понеже все пак не всеки човек изгражда еднакво силен поствакцинален имунитет, би могло на петата година да се види титъра на антителата и да се види какъв имунитет е изградило детето и ако се налага да се постави допълнително дозичка от ваксината. Би могло, ако едно вакцинирано лице, по-нататък е контактно на Б-хепатит, също би могло да се изследва колко напрегнат е неговия имунитет и също да се направи реимунизация. Би могло. Това са варианти, които във всички случаи едно имунизирано лице е защитено за вируса на хепатит Б. Да, взима се кръв от вената, вижда се колко е титъра, т.е. дори не е необходимо, когато човек е имунизиран в кърмаческа възраст, защото винаги има има защита след постимунизационна защита. Така че ваксините, ако мога така да кажа, когато става въпрос за заболяване, за което има процент смъртност, каквото е Б-хепатита, има форми на фулминантно протичане, което се изплъзва от възможностите на съвременната медицина за лечение, а има ваксина, е недопустимо и тази ваксина се осигурява от държавата безплатно и тя е аректогенна, почти няма странични действия. Това е просто недопустимо човек да остави детето си незащитено срещу
такова тежко заболяване, каквото е бехепатит. Което и съществува сред нас. Моят апел е към колегите, които професиите, рисковите професии, които така, при които е задължително да се направи за хепатит Б ваксината и да се проверява периодично. Хирургичните екипи, операционните трябва да имат такава ваксина, защото тяхната работа постоянно е свързана с, нали, инструментиране, игли, които пациентите, които оперират така, годишно, може да са годишно от Б хепатит, заразени от хепатит Б и С. Около милион човека. Да. Годишно, което е голяма цифра. Или, така, сериозно заболяване. Сега ние така влезахме в сферата на това как можем да се заразим. Б-вирусът е много устойчив. Устойчив на дезинфектанти, устойчив на стерилизация. Инфектиращата доза е много ниска. 0,0001 милилитър. Това е количество, което е невидимо за просто око. И начина по който, освен с кръвопреливане, освен половия начин по който може да се заразим с Б-хепатит, този вирус, бивайки толкова устойчив и тази ниска доза, която реално е достатъчна, за да осъществи заразяване, тя може да бъде по инструментите, хирургични, стоматологични, татуси инструменти, с които се правят, пирсинги. И реално човек не може да се предпази от всички тези манипулации. Не знае в кой момент може да му се наложи и в кой момент нещо може да се случи. Отделно този вирус, когато има един носител в семейството, този вирус би могъл, има и контактно битов път на заразяване. Чрез микролезии по кожата на децата най-вече, този вирус може да попадне и в чрез наранявания на кожата. Чрез наранявания. Да, раничка, ако има. Да, точно. Може и в едни съвсем контактно битови условия, макар и по кръвен път, инфекцията да се придобие. Тоест по полов и кръвен път се и друго нещо предава. Искам за бехепатита да кажа, когато говорим за начина на заразяване. Тези, които са с типичната клинична картина, те знаят, че са боледували. Те взимат всички необходими мерки да предпазят близките си, обкръжението си, поне така хората, които са съзнателни и достатъчно интелигентни. Но Б-хепатита, тогава, когато вирусът е слаб и имунният отговор е слаб, има една способност да се интегрира в генома на чернодробната клетка и нищо не подозиращия човек, който няма клиника на изявен хепатит, реално е заразен. Има две форми на носителство, нали, такова, сред хора, които не са боледували от остър хепатит. Едната форма е тогава, когато с достъпните, високотехнологични изследвания може да се докаже размножаването на вируса, т.е. да се докаже вирусната ДНК, и тези носители се наричат репликативни. Те са заразни. Така. Обикновено до края на живота. Има и друга форма на носителство, където също повечето хора не знаят, че са боледували, че са те не са боледували, а че са инфектирани с този вирус. Тогава, когато с достъпните методи не може да се докаже репликацията на вируса, и те се наричат интегративни, но дори те, въпреки че се считат за незаразни, дори за тях това носителство не е безобидно, защото честотата на хроничните чернодробни заболявания, цироза, рак, в тази популация е много по-висока. Но всъщност това го казваме в този аспект, че човек може да не знае, че е заразен. Тоест, да няма умисъл, но той реално да разпространява. Той е носител. Той е носител и би могъл да заразява. И тогава как можем ние да се
предпазим, освен ако сме вакцинирани. Няма друг начин. Няма друг начин. Тук говорим за хепатит Б и С. Говорим само за Б. Или само за Б, добре. За хепатита на този етап няма ваксина. Не за, е за това, когато един човек е само заразен носител. Това е групата на Б вируса. Тоест Б, един човек, който е преболедувал от Б хепатит или не е боледувал и е носител, той се оказва доживотно източник на заразата. А иначе, когато става въпрос за остър хепатит, когато човек боледува класически, той е заразен, това е също така нещо, което ми се иска да изкоментирам, той е заразен от края на инкубационния период до 6-ти месец от началото на заболяването. За Б хепатит е това. Да. Един много дълъг период. Хроничните Б хепатити до животно са заразни. Хроничният Б хепатит. Сега за А хепатита малко, защото в крайна сметка А хепатита е най-честият хепатит. Добре, аз ви предлагам да довършим темата за Б хепатита и да преминем към А, ако желаете. Добре. Казахме начините и методите, по които се предава, да внимават хората. Каква е клиничната му форма? Какви са проявите, вече ако сме заболяли? Нали? Сега ние клиничната картина можем да я обединим за хепатитите. Защото макар и да имат някои специфики в протичането, в така продължителността на аниктерния период, различния процент на протичане аниктерни и иктерни форми, тъй като клиника много си приличат хепатитите. Разликата на тези пет вида хепатити е повече в начина на заразяване, в инкубационния период, в възможностите за профилактика на тези хепатити. Това са повече така разликите, докато клиниката на хепатита, тя е много близка. Сега, какви симптоми има? Какво чувстваме? Клиниката може да протече и да започне с различна симптоматика. Най-често симптомите първите са от гастроинтестиналния тракт. Независимо дали А, Б, С, хепатита, гадене, повръщане, безапетитие, тежест в дясно подребре, болка в стомаха, по-често прия хепатита. И тези оплаквания са, може би, 3-4 седмица. За хепатита много често той се изчерпва с тази симптоматика и една голяма част от случаите остават недиагностицирани етиологично и те минават под рубриката на вирусни чревни инфекции или пък простудни заболявания. Нали, там процента на леките форми на хепатит е много чест и много по-голям е процента на така наречените аниктерни хепатити. Сега, за А-хепатита, това е най-опасната форма, в която човек не знае, че е болен от А-хепатит. Това щях да питам, има ли такава форма, която казва, най-заразен е в края. Може да сте преболедували и да не сте разбрали. Да, има. За А-хепатита много често е така, защото той е детски хепатит, най-често засяга детската възраст, от 3 до 10 години най-често, най-леко протича в тази възраст. Тежките форми са обикновено при възрастните и много често би могъл да мини по тази форма, в която да не се стигне до уточняване на етиологията на вируса. Минава под рубриката вирусна инфекция. Вирусна инфекция, да. Но независимо от това, човек си е заразен, независимо, че не пожълтява. Сега, за това ще ви питам за пожълтяването на склерите. Обикновено това гледат, че този сигнал родителите. Да, тогава, когато човек пожълтее обикновено, първата мисъл е, че става въпрос за хепатит. Въпреки, че много други заболявания биха могли да протичат с пожълтяване, но парадоксът е, че преди да пожълтее пациента, обикновено
Не се мисля за хепатит, освен ако пациента не помогне на лекаря и не му каже, че е контактен. Ако пациента, знаеки, че е контактен на хепатит, каже на лекаря, че е контактен, тогава във всички случаи всеки лекар първо би се насочил диагностичната посока би била по посока на хепатит и по-рано ще си поставя диагнозата. Но в част от случаите пациента не знае, че е контактен, ако контакта му не е бил в семейна среда или тесен приятелски кръг. Най-заразен от тази хепатита е болния в инкубационния период, когато дори няма симптоми. Той кога трае при хепатита? При хепатита е от 10 до 50 дни. Най-често е 20-30 дни. И в последните дни на инкубационния период, когато пациента няма симптоми, той излъчва вируса и се явява източник на заразяване. Продължава да е заразен седмицата преди да пожълтее, и тази негова заразност продължава обикновено до 18-19 ден от началото на заболяването. Трябва да са под карантина, предполагам, в този период. Няма как да са под карантина, защото няма диагноза. В инкубационния период човека не подозира, че след няколко дни ще бъде болен. Когато се разболее, нали, ние стигнахме до първата така клинична изява от стомашно-чревния тракт, но той може да бъде и с едни катарални прояви. Температура, болка в гърлото, кашлица, много често за ахипатита е този дебют на заболяването. И човек обикновено се лекува за една обикновена простуда. И тук, внимание, ако сте контактни на хепатит, имате температура, не парацетамол. Да, за което го споменахме в началото на предаването. Това. Но този човек реално се е заразата. И тогава, когато вече се постави диагнозата хепатит, той става по-малко заразен. Да. Тоест, и затова вече и не е задължителна хоспитализацията за хепатитите. Хоспитализацията е по клинични показания. Когато пациента има нужда от парентерален хепатопротектор или от вливане на водно-солеви въглехидратни течности, или от наблюдение, което се касае особено за бехепатита. Значи ахепатита, там има 1% само тежки форми, фулминантни форми, докато за бехепатита тежките форми са 30-40%. Айде, средно тежки да ги наречем. Средно тежки форми. Хепатитът на мръсните ръце, хепатита, как става заразяването, не казахме при него? Да. Сега, и по-често хепатита. Децата казват, че така страдат. Източник е човека. Да. Болния. В инкубационен период до 18-19 ден от заболяването. Факторите на заразяването. Замърсена храна, замърсена вода, предмети, ръце. Обикновено хората се срамуват, когато им кажеш, че са болни от ахипатит заради тази, как да кажа, точно това мнение, култура, че това е болест на мръсните ръце. Не си измил ръцете преди да седнеш да се храниш. Да, но ние можем да се заразим от храна, от вода. Нали? Не трябва да се срамуват, няма срамни болести. Устойчив ли е хепатита? Изключително устойчив е. Възприемчивостта е всеобща. Висок контагиозен индекс. Как може да се предпазим от него? Ваксина. Има комбинирана за А и Б или само има за А? Има имоноваксина. Имоно. Да, те са две ваксините, които в момента са на нашия пазар. Малко трудно се намират в последно време, но ги има. Аваксин и Хаврикс. Те са препоръчителни. В момента са включени в имунизационния календар като препоръчителни след първа година. Така. Във всяка една възраст може да си постави хепатит А ваксина. Сега тук, той за Б ваксината въже това, желателно е, когато ваксината не се поставя в детска възраст по време на целия имунизационен календар, желателно е все пак да се направят изследвания, да се види функцията на черния дроб и да се види дали все пак пациента не е преболедувал от ахипатит под някои от тези форми, за които говорихме, и да е имунен. В този случай ваксината няма да навреди. Но просто е излишна. Да.
Разбирам, т.е. да не се притеснява, че в повече случаи, значи организмът просто трябва да бъде здрав, за да се вакцинира. Желателно е, да. Да. Сега, ваксините могат да се използват и като профилактика след контакт, когато вече знаем, че в обкръжението ни има болен от хепатит. Но там преценката да се започне да се постави ваксина, за да се предотврати заболяване при конкретния човек, трябва да бъде много прецизирана и това може да се случи само от лекар. Тоест, лекарът да прецени, да свали така наречената епидемиологична анамнеза и да прецени кога е бил контакта и ще има ли време ваксината да изпревари вируса, така че да предпази организма от заболяване. Достатъчно ли ще бъде посещението ни при общопрактикуващия лекар, когато искаме да се консултираме в тази насока, за която ни казахте, или трябва да се посети инфекционист? Стига общопрактикуващия лекар да е запознат с тези неща, няма проблем. Mm-hmm. Няма Добре. Проблем. Какви са лабораторните показатели, да кажем, когато... Клиниката, първо mm-hmm. да уточним. Ние стигнахме до този начин, с който хепатита дебютира. Малко се връщаме напред-назад. Надявам се, че няма да заблудим много зрителите е, да. С така малко хаотичното ни изложение. Няма проблем, изложение. Просто да е ясно за тях да. Всяко нещо, което казваме. И това е, да, целта е колкото може всъщност mm-hmm. да разберат, че има начин да се предпазят специално от А и Б хепатита. Има начин... Да предпазят децата си с ваксините, които са създадени за А и Б хепатита и до някъде така да разберат, че специално Б и С хепатита са много сериозни заболявания, при които има процент хронифицирани дори тогава, когато пациента се отнася много сериозно към заболяването си, лекарът го лекува според... консенсусите на това заболяване и независимо от това си има процент хронифициране. Сега втория дебют, така ако мога да кажа, това е с катаралните прояви и там диференциалната диагноза е с почти всеки респираторен вирус и простудно заболяване. За Б хепатита понякога има по-нетипичен дебют. Може с обрив да започне, може да започне с болка по ставите, може да започне специално С хепатита много често с отклонение в кръвната картина, т.е. повод за диагнозата да бъдат тромбоцитопении, анемии, левкопении. Това са така не особено типични. Може да започне с клиника, която много да наподобява жлъчно-каменна болест или холангит, холецистит, би могла такава изява да даде. Но тогава, когато пожълтее пациента, обикновено вече диагнозата хепатит е ясна. Лесна и ясна. Това в коя фаза се получава това пожълтяване на склерите? Различно време от дебюта на заболяването, обикновено около седмица след началото на заболяването. Паралелно с това може и урината да потъмнее, изпражненията просветляват, при бейце хепатита по-често сърбеж се появява, особено при тази холостазната форма, при по-тежките. И оттам нататък вече симптоматиката си е на по-тежките форми, които изискват болнично лечение, по-продължително лечение. Нали, тези тежки форми най-често са Б хепатита. Това са форми, в които се нарушава, например, белтък синтезиращата функция, за която говорихме, когато болния има и отоци. Но това са по-напреднили симптоматики. В чернодробните показатели може ли да има промяна? Задължително. Mm-hmm. Това, което от параклиниката е задължително в... изследванията са увеличените чернодробни ензими. АСАТ, АЛАТ, ГГТП-то, алкалната фосфатаза. За билирубина и фракциите му, там казахме, когато е
форма с жълтеница са завишени, могат да достигнат много високи стойности, особено при холостазните форми на хепатит. А когато са нектарните форми, там билирубина може да е нормален. При един класически среднотежък хепатит, отклоненията в кръвната картина много наподобяват на отклоненията при мононуклеозата с лимфоцитоза, с плазматизация на лимфоцитите, така че и това влиза в диференциалната диагноза. Отклонения, казахме, при С хепатита, Б хепатита може да има в посока на анемии, лимфопении, тромбоцитопении, при тежките форми. Намалени могат... стойности, да, на тези показатели, ниски стойности. Ниски стойности. Да. При тежки форми могат да се засегнат факторите на кръвосъсирване с намаление им синтез в черния дроб. Вече при много тежките форми, когато се увреди бъбрика, там при засягане на бъбрична функция, показателите на бъбрика, урея, креатинин, при най-тежката форма, фулминантната форма, амоняка в кръвта се завишава, това вече води промени в съзнанието. Най-тежката форма на хепатита, това казахме, че е острата чернодробна недостатъчност, която има много висока смъртност. И отново ще кажа, заболяване, което има смъртност, има ваксина, е недопустимо да не се ваксинира. Да стига до такива осложнения, да. Да, казахме, че заразяване може да има, как да кажа, и при най-педантично пазещия се човек. Да, всъщност, да не дава Господ, стига до чернодробна недостатъчност, тогава вариантите са за трансплантация. За ехепатита нищо не казах. Да, нека да кажем, който... той ще бъде интересен, най-вероятно повечето зрители ехепатита... на бързичко. Да, последните години зачастиха случаите за България. Там източник е отново човек. Основният фактор е водата, най-често. Водата. Водата. От заразени често, такива но по същия начин, източници. Там е пак контактно, фекално-орален механизъм на заразяване. Пак факторите са храна, вода, ръце, предмети, но просто най-често става въпрос за източник вода. Възрастта, която засяга ехепатита, е младата възраст отново. Не детската, но младата. Той е най-опасен за бременните жени. Да. Точно това е за бременните жени. Да кажем за хепатита и бременността. Значи е за бременност. Не, бе, вируса е много опасен за бременността. Първо, че диагнозата на Б-инфекция може да се постави по време на бременността. Това е вирус, който влиза в задължителния скрининг на бременната. Не случайно. СПИН, сифилис и хепатит Б. Първо, защото е чест вирус, второ, защото е опасен за плода, трето, защото би могло по време на бременността майката да зарази плода трансплацентарно, така наречения вертикален път на заразяване. Може по време на раждането да зарази плода, казахме, че там е тежка форма на хепатит с висок процент хронифициране. Може след раждането да го зарази, ако бебето има микролезии по устичката си и ръгади майката по гърдите. Да, да. Нали, веднага става този контакт на повърхностни рози на лигавицата с кръвта на майката. Така че Б-хепатита би го сложила много преди Е-хепатита като опасен за бременната жена хепатит. Добре, ако една жена желая да забремене, знае, че е болна, в смисъл, че е преболедон, да. Точно или носител по-скоро на хепатит Б, може ли да има деца? Може тук ли да... първо трябва да се уточни какво носителство е тази жена. Дали е репликативно или интегративно. Ако, т.е. дали вируса се реплицира или не. Ако е репликативно носителство, зависи, как да кажа, риска е различен според количеството. Съществуват такива количествени методи, които вече така са в практиката рутинно, които да определят вирусния товар и вече в зависимост от стойностите се преценява какъв е риска. Практика е при
репликативен тип носичество, последния месец да се направи профилактика с противовирусен препарат, с което да се намали опасността от инфектиране на плода. Да, риск. Да. Задължително ранно започване на вакцинация на бебето и поставяне на антитела. Противовирусни още в родилния дом, където родилните отделения го правят това нещо като превенция на този кърмачески хепатит. Добре. Аз мисля, че обхванахме доста голяма част от хепатитите, клиничната картина. Остана ли още нещо, което трябва да уточним? За хепатит Е казахте. За С хепатита също така малко не се изплъзна, но все пак там първо няма ваксина, няма какво да направим. Пак е по кръвен и полов път се предава? Да, основно при кръвопреливане, кръвни продукти, най-често хемофилици, наркомания, татуси, нали, когато не са стерилни инструментите. Сега за цехипатита това, което така набързо мога, усещам, че времето ни напредна, мога да кажа, че там противовирусното лечение не е напреднало. Диагнозата обикновено се поставя в хроничен стадий на цехипатита. Много рядко диагнозата се поставя в острия стадий. Последен стадий всъщност. Последен не, той е много бавен вирус. Бавен не последен, не можем да кажем последен, но просто той е много по-често при него са аниктерните форми. Тогава, когато заболяването и инфекцията е напреднала, тогава се поставя и диагнозата. Много често по повод на други, казахме по повод на някоя левкопения, тромбоцитопения, някакви отклонения в кръвната картина или по повод на друго заболяване, изследване на трансаминазна активност и установяване на завишени стойности. Но този хепатит до 70% може да хронифицира при остро протичане. Какви са прогнозите при него? В смисъл, ако вече е поставена диагнозата, да. Каква е... Всъщност, презумпцията, с която тръгнах е, че това е хепатита, за който най-широки индикации има противовирусното лечение и с много добри резултати. Тоест, могат хората да си живеят до дълбока старост при стриктен контрол? В повечето случаи, да. Стига се и до излекуване на хроничния цехепатит. С цехепатита се занимават гастроентерологите, точно по тази причина хроничния цехепатит, точно и с лечението противовирусното се занимават гастроентерологите, точно защото обикновено той се хваща в хронична фаза. Много често, аз така съм се сблъсквала, дори с пациенти казват, при кръвопреливане се получиха тези неща. Нали? Как допуснимо в кой век сме, нали, да се появи такава ситуация? Тоест, инфектирана игла, инструменти, в смисъл, че стерилизацията е в доста напреднал етап. В повечето случаи, за да се говори. Инфектирането е извън лечебните заведения. Инфектирани в лечебни заведения по пътя на вътреболнични инфекции става само заради устойчивостта на вируса на стерилизация и дезинфекция. Просто това са устойчиви вируси, които затова са въведени еднократните инструменти в голяма част от инвазивните процедури. Да. Нали? Знаете, вече никъде в болниците не се работи с многократни спринцовки или игли. Всичко е еднократно, което не може да стане заразяване. Сега има един, как да кажа, не знам точната дума, дали разбираемо ще я кажа, един период, в който дарителската кръв би могла да не покаже. Или, иначе, всяка дарителска кръв се изследва за всичките тези вируси. Или, това не се случва никъде в никой център. Но по-често заразяването става сред наркомани, ползването на многократно на едни и същи спринцовки. Спринцовка човек на човек, да. Да, и с инструментариум. Сега много
Хепатит Б и С, особено Б хепатит, той си е професионално заболяване и понякога има такива микроепидемии в колективите. И отново ще кажа там, където не се ползват предпазните средства. Да, много хубаво го казахте. Да, точно така е. Само да, там, където да. Пациента, всеки пациент, казахме, ето има носителство, за което той може да не знае. Така че всеки лекар или сестра, който работи с кръв, трябва да се сложи ръкавиците, за да предпази себе си от пациента и пациента от себе си. Точно така. Много хубаво го казахте. Предпазни очила така и вече има качествени дезинфектанти, стерилизатори. Могат спокойно пациентите да даряват кръв в центрите за кръводаряване и кръвоприливане. Много се радвам, че ми гостувахте в днешното предаване. Темата беше много важна. Мисля, че на нашите зрители им стана много така добре. Подробно обяснихме нещата, ясно им стана. Благодаря ви, доктор Халачева, и ви очаквам отново в студиото на Медик. По още други теми, които не сме говорили. Аз благодаря, дано така от хаотичното ми изнасене на материята, все пак пациентите да се извлечат необходимата информация. Сигурна съм, че това се е получило. На вас ви желая всичко най-хубаво, по-малко пациенти с случаи на хепатит, а на вас, уважаеми зрители, желая лека и спокойна вечер.